тънички, аз съм в едно спринт с мен Shadow Hex и днеска, както виждате, ще играем GTA 5. И някакво дълго състезание, 5 дни или нещо. Името му не може да бъде произнесено от нас, защото сме тъпи. Само пише Recommendo, Zentorno и Entity. Zentorno. Между другото, както видите, в момента сме Хелуин. Лад, къде ми е маската, бе? Къде ти е маската, бе? Еми, аз това се чудя! ОМГ. Абе, пуши, аз помислих, че е нещо... Ти си гол дупенци, бе. Това е тази дебешка свирка, бе! What the fuck? Хора, без фейскан съм, защото... нямаше хора да снимаме на PlayStation на единия ден и трябваше сега да качиме нещо от компютъра. И защото не исках да снимам с фейскам, просто... Много е късно в момента. Ко стана, бе? Защо паднахте, бе, бате? Бате, не знам какво става тук. Верно ли, бе? Ти лут ли си, бате? Да, бате. Брутален фейл от началото си направил явно. What? Само аз си го правя като хората. Вие бавате ли се с мене? Защо? Чакай, бе, идваме, бе. Идва спринта, бе, с Богана. Да, бе, нищо... Какво? Човек, мислих, че видях някой в моята кола, чести. Явно не мислиш правилно. Трябва да си помислиш по-хубаво от другия път. Това съм го играл вече, аз. Кое? Аз това не си спомням да съм го играл. Затова го пуснах. What? Идвам. Състезанието си е доста дълго. Да, личи си, че идваш. Аз не виждам никой зад себе си. Трети съм, човече. Би трябвало да има рампи. И то много рампи, пък ще видиме. То за какво бута, бе? То стъпля, бе. Ти само това знаеш. То стъпля, бе. То стъпля. Не, бе, виж го, бе, как му бута, бе. Днеска игра човек... и то се включи и почна да бута всички, бахам. Ти кой искаш, човек? Мене като че ли не ме бута, аз като че ли нямам нерви също. Така си играме, това игра, бе, човек, не се нерви. Не, нерви се като мене, най-якото. What? ОМГ! Оф, мамо! Сега ще откача, чакай малко, че... После ли? Не, тия тука ниви направо ще откача. Бах, тия ниви. Настигнаха ме. Дени ме настига. Ой! Дени, плиз! Дени. Искам равно място! Защо? То стъпля, бе, човек, честно ти казвам. Айде научи нещо друго, човек. Стига с това да той си стъпли. Копе. Чай са. Дай газ. Лад, как се набира то толкова бързо, бе? Изключи турбото, приятел. Лай! ОМГ! Как че ми иззима, бе, той на 15 км от мене? Ще вземе той. Иначе сте чов. Лад, това нещо бъгна тука. Не, човек! Кой ме настига? What the fuck? Идвам. Да, бе, сигурно ще дойда, виж такова, виж. Why? Fuck! 5 мили. Ние сме... Мале! Човек, това не го видя. Не го видях. Пак съм 6 дейва мало. Не, човек, аз тук много гадно фейлнах на това, аз какво да направя? Аз откъде да знам, че така ще стане. Как ще бъда 6, човече? Ти лут ли си? И така. Зами ще бе на чекпоинт, добре, взема го. Браво, ме. Не, Дени, добре. Четвърти съм. Връщам се на тъпата първа позиция, човек. Има още няколко чекпоинта, трябва да се поставя максимално. Няма да завърша. Чакай, бе, не бързай, той има още много чекпоинтове. Оп. Да. Мале, тук става много напечено сам. Много добре знаеш, че спринта няма късмет в нищо. Да, аз имам много голям късмет, направо... Нито в ученето, нито в игра. Това скоро го играхме, май бе, верно. Само, че не го снимахме. Ние го правихме на стрим това нещо. Да, фак! Не, бе, тъпия шиван късмет, човек! Как ще ми... Сега да бях с Т-20-ката, вместо да се обажда, бе. Ако бях с Т-20, човек, сега ще... Не, Т-20 не струва за това, май. Къде да знам, пише рекомендът... Не! Тук вече ти казвам прекалих. По-тъпо нещо не бях направил. Сега ще си отрежа главата, ти казвам с този клип. Дай. Тук тъгнал съм си. Как той ще ме вземе с нетунинговано... То стъпля, бе! Не, аз съм тъп тука. ОМГ, човек, аз тук съм си приготвил 2 ножа за рип после. То с бавен ли? Кажи ми честно, бавен ли, човек?
сега ще му пуснем voice чата. Ако имах фейскам, сега щях да покажа двата ножа. Абе, братлет, ти бавен ли си, бе? О, два чекпоинта, фака ю! Дай! Майко, добре, че не го... Де. Чакай бе, на тук ли трябваше бе? Еми, бавен се, знам, че си бавен. Още. Пази се! Човече, ти... Не! Дебил! Why you do that? О ма га! Ти е баващи се! Ей! Малумник! Ти не си добре! Ай! Пета позиция, не трета. Не вземах чекпоинт. Ти колко си луд, бате! Бате, ти лут ли си? То не трябва да засилваш много. Ми дам! Ами ти го правиш това нещо. Бате! Умен ли си, бе? Отговори ми на шибания въпрос. Мале ще откача. Я гледай кой е на първа позиция за са. Ама виж колко много са, бе. Не! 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 О ма га, бе! Не, човек! Убий ме! Моля ти се! Оживе ли, бе? Тост! Малумен ли е? Вай, ще откачу. Ей! Не! Прескочих финиша, бате! Не бе! Не бе! О ма га! Аз ако го прескоча направо... Не! Абе, ти баба си се, бе! Не! Давай! Ай са! Аре, бе! Най-накрая! Ели, мале! Човек, аз съвсем лекичко давах газ. Ей така, колкото да върви колата, бутнах си микрофона без да искам хора. Ама, това не е реално. И така, върнахме се пак. И този път, виждате какво играхме, нещо Half Loop, Wall, нещо си там, някакво изчанчено. Изобщо, и това човек има... Може да играм с Т20. Да, ама... Hard Trace пише. Only for advanced players. Абе, щях да кажа къде ми е тялото, аз не видях, че това ми минава през тялото. Вау. Човек, много се бъгва това нещо. Какво става тук, е? Еми, те са го сложили на някаква простотия. Ама то с много кеф е маската на едното българчето, където вътре. Айби, то тук всички сме българи. Има един американец. Има. Друг път. Тая песничка много ме кефи. Ама сега има някои нови песнички за Хелуин. И бах ти фейл от началото, не. Добре. Това не е много дълго, 38 чекпоинта. Ама видя. Only for advanced players. Дай. Аз човек не знам защо подценявам тия най-лесите, обаче винаги ги подценявам. Ама винаги. Каква е тая рампа тука, бе? Ли. Тук има да си летиме. Завъртях го, бе. Военето му, не. Чай са, Дай газ, Т20. Аз вярвам. Дале, пак ли щандовете? Нека да изпреварим. Какви са тези павилончета по пътя, бе? Давай, аз това питам. Да не е Каблешко от тука. Точно Каблешко, бе. Знаеш ли Каблешко? Не го знам. Ама Не съм бил там. В пазара? Не, пазара не го знам. Ти утли си всеки четвъртък има пазар. Да, скачи там живея. И се събират по 200-300 мангета там да продават глупости. What? Това е надясно. Why? Единия ще взема... What? Чайте, бе, това е нагоре, бе. Ома га. Единия ще взема... Какво правиш, бе? Ама не, това е нагоре било, аз не знаех. Миналото беше много лесничко, обаче това... Какво става, бе? Човек, аз почти го минах и паднах. Минах го на половината. Мой са мини, бе. Ми да! Защо ли питам? Защото го минах! Не си го минал. Минах го! Не си. Арабос! Не си. Арабос е! Как си го минал, бе, ти лучи? Бате, епик! На пишка ли са? Да! Не, възига се. Омага! Това аз не мога да го минем 5. Човек, сърцето ми в момента е дуф. Той беше епик. Стига си ме потова, бе. Хора! Готови ли сте? За! Чайца, 5 чекпоинта. И така.
Ай. Бе ти ева мамата. Не, гръмнах пред финиша. Еба ти тъпака съм. Не. Няма да го минеш, аз така. Ти ми казваш. Ай, кажи ми бе! Аре бе! Fuck you! И така хора, тук ще приключа с този клип, понеже не знам колко време трябва да ги чакам сега тия ретарчета да финишират. Та надявам се клипа да ви е харесал, ако е така мога да го харесал, оставете по един коментар и да сте молите за наш канал и зърниците всеки ден. Линк към канала на FNO Sprint в описанието и не забравяйте, в петък ви чакаме от 21:30. Чак от сега започвам да ви припомням, защото миналия път така няколко човека не дойдоха, някъде към 50 човека се усетиха, че не дойдоха. Та, това беше всичко от нас. Чао, чао!